И здравейте, вюари, какво правите? Аз съм Коси. Днеска ще правиме нов епизод и то първи на Scrap Mechanic с нашия добре, с нашия готин герой. Да не би трябвало да е там. Добре. И нашия сървър ще е Коси. Сега влизаме. И аз тук пробвах едни блокове, сега ще ги видите. Те бяха доста, но доста от тях също изтрих. И си направих една мини стълбичка. И ще... ето. Там. Това ми е екстрим стълбичката. Това ми е не екстрим стълбичката. И така. Това ми е героя. Сега да започнем да строим нещо тук. Или първо по-точно да строим така. И да се качим на нещо. Сега можем да се вдигаме. Мама кеби. И ще го вдигнем до тук. И ще започнем да строим готини неща. Чакайте малко да го строим. Може ли да слагам? Така. Мисля да направя кола. И хора, ще се върна като направя повърхността. И хора, мисля, че съм готов с повърхността. Малко ще качим. Така, да започнем отдолу да строим. Чакайте да се върна. На първо лице. Така, защото е доста трудно да работя на трето лице. Така че ето тук ще сложа едно такова за гума. И ето тук. Така че да е готино. И сега как ли беше там? Колко? 2. Тук преди ми беше. И сега мога да сложа така и ето ни и перфектната количка. Мен доста ме кеби другото. Ами сега ще сложим седалката, на която ще седиме. Трябва да е обърната към нас. Как се обръща с седалката? Как се обръща да пак седалката?
Пак. Добре. Айде, така ще бъде. Да. Сега ще ни трябват моторите. Мотори. Чакайте, че нещо не откривам това. Я се да пробваме с това. На кой място? На 6. Не там. Така. И тук. Това ще е бърза количка. Сега на 9-то. И на мен изглежда, че не е добре. Как се излизаше от тук? Добре. Добре, хора. О, демет, не може назад. Добре, хора. Ще трябва да изчерпим от тук. И ще трябва да изсъжим баклите. Ето тук. Там. Сега ще изсложим и малко и запистрим назад, за да може да се движи назад. Така. Трябва да ремонтираме това. Първо всъщност трябва да ги свържем. Добре. Така. Би трябвало добре. Направили сме ги. Всъщност знаете ли какво? Как трябва да ги... Това
Сега тук ще сложим една тук. Едното тук също. Нов съм в тази игра, какво да правя? Ох, какво направя тук сега? Добре. Така. И сега тук слагаме и после след това добре. И както схващате сега, като се качим едната седалка, се тръгва напред, а на другата назад. И това би трябвало да е на някъде, не знам вече на къде. Добре, тази става ли обаче? Май знам проблема. Твърде сме ниско. Какво му направим? Да. Ще го слагаме по-надолу. Това става да изглежда много странно. Но май ще проработи. Опси. Така. Сега да се качиме. О, фак. Добре, изглежда, че ни трябва още нещо. Това може да ви изуми, но трябва да го направя. Ще слагам и ето тук гум. Да, знам. Това е шокиращо. Но защо пък да не го направя? Чакай, това тук, значи тук трябва да сложим.
Добре. Добре, малък проблем. Не, фак! Да знаете, хора, които ме гледате все още. Това е зле. Това е зле. Които все още ме гледате. Ако знаете играта Clash of Clans, сигурно си я знаете. Аз ще правя, може би, гейминг или нея. Там съм 7 арена. Имам към 2100 и нещо. Проработи. Добре, сега само ще трябва да се кача и да пробваме чисто новата ни странна кола. Така. Сега да се качиме по дяволите. О, чакайте. Така. Сега да се качиме по дяволите и да пробваме по дяволите. Добре. Бомбите не се запият. Знаете ли какво? Имам голяма идея. Но нея ще я направя в другия ни епизод. Сега ще запазим това, защото с ето тази ще направя някакви като геймско колело, много голямо, много готино. Ще запазим тази атракция. И аз имам играта със сигурност ще направя клип на Just Cause 2, защото там ще има голяма забава да играя. Защото я взето иска да направя това. И общо взето там ще се катеря и така. Това беше от това видео. Благодаря ви за гледането. Абонирайте се, коментирайте, харесайте видеото и ако искате нещо да добавите или каква игра да играя, ми пишете във Фейсбука. Ще ви го напиша. И да. Това беше това видео. Благодаря за гледането. Абонирайте се. И пока. Чао!